Здравейте, отново сме събота и от утре се очакват голями фони. Тази нощ температурите стигнаха до 4 градуса. Това значи, че цитрусите вече трябва да бъдат прибирани. Там, където температурите не падат под 7-10 градуса, може да си стоят и отвън. Но при нас трябва да бъдат в сакси, кашпи, в такива размери, каквито могат да се пренасят лесно. Днес ще кажа няколко думи и ще направя това клипче за авокадото. Имаше някои въпроси за авокадото, затова сега ще кажа нещо за авокадо. Това е манго с плоска костилка от лятото. Това са двете растения от манго, другите са ги подарил. Те са вече на 2 години. И до година ще бъдат прищипани върховете, за да може да израстват и леторасти на страни, да се оформят като дръвчета. Хубави цитрусчета. Но до година ще бъдат прехвърлени в по-големи вместимости. А сега да поставим телефона тук някъде. За да може да кажа няколко думи за авокадото. Така, това ни е един плод авокадо. Всеки е виждал в супермаркетите или в зеленчуковите магазини авокадо. И когато минеме, опитваме дали е твърдо. Ако е твърдо, като ги купиме тези плодове, ги оставяме някъде да посадят до месец, докато омекнат. А ако са мекички, направо обелваме кожата. С лъжичка може да си ги ядеме, да си намажеме на филия. Ако е по-зелен плода, малко по-твърд, го правиме на купчета и в салатата. Но нас ни интересуваше как да си посадим и покълне авокадо от семка. Това ни е един вид семка. Или костилка. Това от предишните пъти. Даже една такава костилка, която съм хвърлил, миналия път я показвах. Тук между магданоса и си е поникнала самичка. Ще се наложи това растение заедно да го изкарам заедно с лопатата, с чимчето и да го сложа в една саксия. Иначе предполагам зимата тук ще измръзне отвън. Затова трябва да бъде прибрано и то някъде навътре. Да се върнем на нашия плод. И какво правим с него след като сме го купили? Трябва да го обелим. Тази маслена консистенция вкусно. Обичам ги тези плодове. Така, след като обелиме целият плод, напредвам, да не обяснявам всичко. Просто отделяме плода, за да може да изчистим костилката.
Да не го почвам сега да го ям, а да покажа просто как изваждаме костилката. Това не е костилчицата. Ще изчистя още малко. След това я измиваме. Вече поизмита. Ще я сложим в кухненска хартия. И ще я подсушим. Така. Да си подсушим малко и ръцете, защото това е мазно растение, мазен плод. Така. Какво правим нататък? Първо да избършим ножчето. Тази костилка, или семка, както и казват, миналите години я опитвах да я правя по способа една четвърт от костилката или семката да бъде в вода, в някакъв контейнер, чаша и така нататък, като забивах по 3 клечки за зъби на 120 градуса, една тук, една тук, една тук, и така я подпирах костилката вътре в самия контейнер. Но лятото изгаряха от слънцето, тези съдове, дето ги бех поставил отвън, изгаряха от слънцето и нито една от тях не поникна, макар че прочетох някъде, че това се сменява често водата през 1-2 дни, сменявах я, но нищо не поникна. След това бях решил в мокра салфетка да завия костилката и да чакам пак един или два месеца. Но тъй като имах много други задължения, реших, че не мога да се занимавам толкова много с глупости, а просто в един контейнер с пръст просто поставих костилката и поливах добре. Отдолу контейнера трябва да бъде пробит, естествено, за да не се скапва или да не се развиват гъбични заболявания около костилката. За уточняване, че леко нараних кожата на самата костилка и отдолу, и отгоре, но не е много дълбоко, за да нараня навътре, вероятно, кълнат. При това положение, когато костилката или нашата семка и в този вид, тя ще поема от влагата и полека-полека ще пусне отдолу мънички коренчета. Т.е. едно дълго коренче излиза. И когато стане 1-2-3 см, ако сме го сложили в мократа салфетка, когато стане 2-3 см до 5 см коренчето надолу, отгоре ще се опита да се разпука и да се покаже нашия връх на новото растение. Затова веднага, ако е със салфетка вкореняването, веднага го поставяме в пръст, засипваме леко внимателно до края на семчетата и поливаме от време на време, но не да преувлажняваме. А по моя най-простия способ, който го направих, когато се бях разсърдил с тези видове семки, в 4 съда сложих, т.е. истината беше, че бяха кутии от маслини, както от другите, сега дето растат и направо там са си расли, там си и пораснаха.
Само ги потопих в мокра пръст, покрих отгоре на 1-2 мм с пръст и поливах седмицата по един път, два пъти. Това беше големият труд, който вложих. Тоест, почти никакъв труд, те сами си поникнаха. Този по способа мушкане в една саксия с 1-2 мм пръст над самата костилка, най-добре тръгнаха. Другите варианти ми се оказаха несполучливи. Ето ги тези, които направо си тръгнаха от самата пръст. Поне две са останали, за да ви ги покажа. Както са сложени били костилките, така са си и поникнали. Така че не се притеснявайте, пробвайте направо в пръста. Уж мързеливо, уж ги забравим, а те взимат, че порастват и стават едни такива огромни, хубави растения от една такава костилка или някакви, както я наричат, семка. Така че не се притеснявайте, пробвайте, всеки може да си вкорени или покълне такава костилка от големите супермаркети. Какво ще става в следващите години ще видиме, може да ги присадим, ако някой прати калемче, ако има авокадо, което ражда, ще бъде добре да присъдя на пъпка или на, ще помисля, или на подобрена купулация, на разцеп. Когато го правя, ще снимам също едно клипче, за да може да се вижда как процедирам. А сега чао-чао и приятна събота на всички. И не се страхувайте, пробвайте и експериментирайте всичко. Ето че се получава, макар че беше много мързеливо, само поставяне на семка в пръста. Те си тръгнаха. Другите способи се оказаха доста нерентабилни. Още веднъж чао-чао и приятен уикенд на всички!